Здравейте, приятели, аз съм Проси Александър и това е първи епизод от Battlefield 2142 година. Това е една много хубава Battlefield. Тя се изтия лице. Така, оръжията са много добри. В смисъл, че оръжията са добри, защото излезнах. Защото са по-нови и са мощни. Пистолета. Така, даже съм краднал. Извинете. Не съм краднал това, които на Скакан TV, като Battlefield 2, къде са се правя на Battlefield 2042. Тя е малко към 1 GB 35. Мисля, че стане на всеки го. Не на всеки го, ами те са минимални. Значи 2,4 ГГц, 1 GB RAM, видеокарта, някъде към 26 МБ RAM. Аз не ми тръгва, върви ми отлично. И да, върви ми отлично, тъй като аз не аз казвам нещата за това сега. Ще правя клипове днес на нея и така. Ще мина всичките писти. Сега ще видим за това какво ще правим. Опа! Ипахта. Извинете някой за нея вратата. Правим клип на Battlefield 2042. Така продължаваме. Ми сме тия синичи. Не всичкото ми бъде чувал. Какво правиш? Така. Оха, ма искам много да взема. Не искам. Ще ме стъпич. Чакай, това баста, но да. Това му е ли? Не. Оп, май, колко беше това. Бягай. Кръстя. Да. Че ги избивалата. Чакай. Къде са тя, бе? Аз не работя. Не, така тръгнаме да управлявам нещо като хеликоптера, но не е това, не точно. Майко бягам. Майко, бягай! Умирай, куче, умирай! Ня, махам се така. Да, чакай да ме стърля. Дето. Така. Ето долу изписва кой ще убива. Цъкна това. Така, какво да избера? Yes. Жихама. Рапич. То пък хвърли мина. За кой е тази мина? Бог да ми. Мре куче. Също мри. Лечи. Така. Автоматът тук е много добро оръжие. Макар че аз съм снайпера ги целя. Се очертава. Много бавно призарежда. В смисъл цели тук тотално. Пръкни патрона, пак да стрелниш. Аз не мина с това програма Bandicam. Bandicam.
нова програма, която прави пиплите много по-малки. Видео без товар, не знаеш колко е голяма. Да. За 10 минути ми прави около няма мегабайт. 760 мегабайта. Не го прави 10 минути. Така. Те са наши тук. Виж. Тук долу деца чачичките ви покажа колко сте там извържени. Но изкачането ви отнема най-нове. Отнема почти цялото. О, дай патрон. Так. Аз му дам патрон на хората. Значи, намочи. Пожалуйста, да някой чакаш, то само събрави. След това оръжие разбиеш роботите. Ще демонстрирам върху нещо. Има и базука, но не си не взех. Като умра, ще покажа снайпера. Тук мога да ликуваш хора, да съжалявате, но аз още не съм се научил горе да съжалявам хора. Само да ми дам кръв. Тук да ми даваш кръв и патрон е много лесно. Сега че аз съм разпрекая, да направим за деса лошите. Тук няма си дава тях. Значи имам и 3 бази, вече има 2 бази. Ето едната. И хейте много далече. Та бъдете има не такова, така чертичка, не мога да се превземе, само там се пускат ящи. Това са направени пътте. Така. Наш. О-о. Тя да влизам. Ще го убийсията. Не бил готов. Фитер не искаше. Тя справя за това. Чакай, къде бъде? Но се е така течност. Тя че объркам пътя. Съм гледайте, че направо с крака има. Ето, F10 да я покажа цели работи вече. F9 си е така. Ако съм тук да съм, защото това е като танк. Не чак. Костана бе. Гърна чак. Водим ги. Снайпера. Ефективно не съм ги отключил. О, това е абсолютно. Да, и така. Но служа. Пистолетът е като на снеговарите. Горе-долу. Не са тия връзници. Ема не, като се побрах машина, ще стигля на игра U-Shift на река или Shift и ръко беше. Скок. Това като съм напълно долу, какво става? Кой? Да избягаш. Пак съм долу мълчиш. Цак. Ще чуем какво ще ги реша, ама. Я за коли някой. Ще ме убият ли? Ох, какъв хет ме уби. Точно сега се презареждаш. Зарай! Но бил стана 46 кръв. 10 е. Това брат. И пък не. Така. Когато много тачно да ги целиш. Не, той ще ги заживи. Кома ми махаш. Това си... убиха ме. Добре си това. Добре, това ще игра. След това е базуката. Това ще покажа всички оръжия. След това ликуваш хора. Ликуват тези хора.